Скъпи приятели, с радост искам да ви представя една прекрасна идея, която цели да повиши информираността на обществото за важни екологични, здравно-медицински, културни, образователни и социални каузи. Целта ни е да създадем възможност на повече хора да научат за тези каузи, за да информираме и също така мотивираме подкрепа за важни каузи, като по този начин стимулираме по-активно гражданско общество. Присъединете се към подкрепи.com и бъдете част от промяната. Споделяйте публикации, изпращайте новини за важни за вас каузи. Участвайте в кампаниите и вдъхновявайте и други да се включат в тази прекрасна идея. Нека да говорим за важните неща. Нека заедно създадем едно по-добро утре.